Добър вечер от мен, приятели. Аз съм Мирослав Дедраут Александров и днес ще представя лиг сегмента на канала на Team Hexa. Започваме с една от най-големите новини. Тайлър Уан е анбаннат. Ще покажем във всеки един момент и доказателството. Така, твита е тук. След 613 дни Тайлър Уан най-накрая беше анбаннат. Цялото лиг комьюнити знае, че той имаше големи проблеми с токсиситито, т.е. че той беше изрично агресивен към играчите. Както на стрима се виждаш, така има и достатъчно чатове в лигата, скриншоти извън лигата и във всички социални мрежи. Той постоянно напада други играчи за това, че или те казват нещо против него, тъй като е също много известно, че той е доста нисък. Също така той е агресирал много хора за това, че са го обиждали, че е нисък, въпреки че той мина през голяма трансформация на тялото, за да стигне до това тяло в момента, защото преди това той беше по-дебеличък и като цяло имаше още повече поводи за подигравки. Върни. Така. Тайлър Уан продължи да се бори. Отначало още той се опита да се върне своя, така го нарека, фридъм в лигата, още със създаването си на неговите смърфове, след като той беше баннат само на неговия мейн профил, който е Тайлър Уан. Но League of Legends решиха да го баннат като човек, а не само като профил. Затова всеки негов профил, който е бил създаван от негово IP или по какъвто и да е било начин профил да бъде свързан с Тайлър Уан, той получава веднага бан, който няма как да се махне и няма как да се обжалва или просто да бъде зададен въпрос за премахването на бана. Тайлър Уан въпреки това не спря да стримва, той смени на различни игри, една от тях беше H1Z1, също така CSGO игра за малко, както в миналия сегмент говорихме за тази игра. Но идеята беше, че през тези 613 дни той се промени. Той наистина не беше този импулсивен човек, който се представяше пред стрима, представяше се и дори без уебкам, без да стримва. В лигата той не използваше много toxic language, но това в другите игри се забеляза, че го няма. Един от главните проблеми беше с Riot Freaks. Той имаше лична, като лична караница между тях двамата, но той беше изключително за бана на Тайлър Уан. Но въпреки това, в едно видео, което сега ще ви покажем, той дава мнението си върху анбана на Тайлър Уан. In League of Legends, if you happen to run into him, play League of Legends. What are your thoughts on getting him unbanned from his famous ID ban? Oh, on him getting unbanned. Thoughts are that he clearly deserved it. So, cool. Good for him. I'm glad, honestly. Видяхме, че имам проблем с клипа, затова клипчето във всеки един момент ще се опитаме да го пуснем от начало, заради проблеми с размерите. Видяхме в миналия сегмент, че имаше такива. Не сме сигурни точно от какво се получават тези проблеми, но ще се опитаме да ги решим максимално бързо. Все пак се извиняваме за всички технически неизправности, просто така се получи. Сега ще се... League of Legends, if you happen to run into him, play League of Legends. What are your thoughts on getting him unbanned from his famous ID ban? Oh, on him getting unbanned. Thoughts are that he clearly deserved it. So, cool, good for him. I'm glad, honestly. То сдали не са. Да, има просто някакви проблеми. Цялата идея на клипа е, че Riot мембъра изразява съгласие към това, че Тайлър Уан се е променил, че е радостен от това, че се е променил и благодарение на
Това Тайлър Лан става като пример за всички играчи, които са агресивни към своите съотборници и че дори да е малък шанса, те могат да се променят дори без бан. Защото Тайлър Лан мина не през една депресия през тези всички дни, докато той не можеше да стримва лига, а точно чрез стрим той се издържаше и като цяло това беше един от главните му начини за изкарване на пари, за да живее. И това беше много силен удар, след като ти забрани да правиш любимото си нещо в, бих казал, в живота си. Той е много известен за своите Draven плейове, защото като цяло той е Draven Lantric, което означава, че играеш главно героя, един герой, в неговия случай Draven. След като се върна, той беше баннат, той беше unbannat на 4 януари. Вчера на 5 януари той пусна първия си стрим и успя да направи забележителни 95% win rate, след като стримва дълги часове и изигра доста игри със своя мейн. Имаш няколко момента, в които той можеше да избухне, в моменти, в които той беше убитен, но си пролича промяната наистина и той реагира спокойно, без да напада другите около него. И това доказа думите на Рай, след като го защитиха след анбана, че той наистина се е променил. Бих казал, стига за тази тема с Тайлър Лан. Искам да поговорим за Зои. Тя е последният герой, който е релиснат в League of Legends. Много хора казват, че според тях Зои е много оверпауърната, твърде силна, има нужда от нърф, но според мен лично героят няма нужда от нърф. Главно заради една причина. Нейното главно комбо е след като тя хвърли своя балон, който е нейната магия на И. Балона се изпраща напред, пада на едно място, ако цели чемпион го приспива за 2 секунди, а ако след това някой играч мине през този бъбъл, отново заспива за 2 секунди. След това тя използва Q-то си, който е главния начин да бие демидж, за да набие демиджа, докато таргета е дроузнат. Но това много лесно може да се избегне, защото без този балон Зои няма какво друго да, няма по какъв друг начин да набие демидж. Тя има само тези две магии, E и Q. Мисли ли се една от двете магии, другата почти сигурно, освен ако не си много слаб и те оцели с двете, героя става безполезен. Без спор, чалко те оцели с ето и след това направи комбото с Ultimate Q, почти е сигурно, че се губиш поне 80% от хелт бара, но не във всички случаи е така, защото Зои няма никакъв ескейп, като започнем за това. Ако джунглъра, в случая ти играеш срещу Зои и твоя джунглър трябва да осмисли това, няма никакъв ескейп. И ако сложи повече прешър върху мид лейн, почти е сигурно, че Зои няма да може да вземе адвантаж на тип и следователно няма да направи типичните за нея силни роумове. Героя има не слаба лейнинг фаза, защото миньоните няма как да доджват нейното Q и тя много лесно още на четвърти левел ланшотва целият беклайн и остават само миле миньоните, които умират също с едно Q на макс рейндж плюс няколко аутоатаки. Героя също така има силни презънс върху опонента и по този начин той поставя много силен прешър върху опонента, който е на мидлейн срещу нея. Тя въпреки това не само няма никакъв сървайвал, но също така е много зле в дефанзивна посока, тъй като на линията тя няма никакъв състейн, т.е. получи ли веднъж демидж, тя няма как да се регенерира живота, освен овертайм или с полшанка. Сега знам, че използвам доста термини, но играта е такава, че няма как да не ги използвам, защото много неща от тези, които термини използвам, на български просто няма точен превод или звучат твърде нелепо. Така ли, извинете за това леко лирическо отклонение. Продължаваме. Зои, late game, отново не си ли оцели ето, Q-то е почти никакъв шанс да оцели някой опонент, или пък просто трябва да си някакъв слаб играч, така да го кажем, за да те оцели, защото просто самото Q не се движи с такава голяма скорост, а ето може би има по-голям шанс да те оцели, когато го хвърлиш през лонг терейн,
Тоест, по някоя стена да го пусне, защото рейнджа се увеличава. Като цяло това, с тези думи искам да затворя темата за Зоуи. Сега искам да продължим напред с една нова... Искам да го създам като поредица, в която всяка седмица аз ще казвам мнения върху най-силните герои на всяка една от своите роли в League of Legends. This is Ornn, the fire below the mountain. Ornn has two passives. The first is Living Forge. Ornn's second passive is Master Craftsman. It gives Ornn and his teammates access to special upgrades for a few items in the shop. Ornn's Q is Volcanic Rupture. Ornn's W is Bellow's Breath. Ornn's E is Searing Charge. Ornn's ultimate is Call of the Forge God. Това беше топ лейнъра по мой избор, Ornn. Той е един от моите най-любими герои, заедно с сапорта, който ще видите в малко по-късна фаза. Но това няма значение върху моя избор, не оказа никакво влияние. Ornn е един от най-силните топ лейнъри, не само заради неговия кит, който току-що видяхте, но и заради неговия плейстайл. В момента лигата е в една от тези времена, в които танковете просто доминират всички други, особено в патч 7.24, в който всички леталитяите ми получиха нърв и армора по почти никакъв начин вече не може да се маха или намалява неговата ефективност. Ornn много силен в линия, няма какво да говорим, W-то му дава огромен щит, плюс процент от неговия хелт, демиджа, който... слага след последния тик на W-то също е много силен и за малко нокъпва герой, който създава много хубава предпоставка за ганг. Неговото комбо от QE е също много хубаво за подготвяне на ганкове. А ето също така, само без да се блъскаш в някаква стена, е много хубаво за спиране, за избягване от някакъв лейн ганг, защото то не може да бъде спряно по абсолютно никакъв начин. Ултимейтът силен както на линия, почти невъзможен за доджване, така и в лейт гейма. Не веднъж сме виждали в компетитив плейове да Ornn да прави едни от най-големите геймбрейк плейове, защото този негов ултимейт, след като Ornn го върне, той нокъпва всички герои, през които мине. Затова този ултимейт е толкова високо оценяван не само в Soul Q, а и в Competitive Play. Така, сега ще продължим с Джангора. Sejuani. The Winter's Wrath. Ами, Sejuani. The Winter's Wrath. Нямам идея за кой път на стрима, ще се извиня. Просто 100 пъти го чувахте вече на този стрим. Имаме проблеми. Човека, който е зад камерата, просто не очаква тези неща, които ще се случат и няма как да отреагира толкова бързо. Както и да е. Това е Sejuani. Отново аз се избирам заради това, че нейната сила е в това колко много хелт има, колко много резистан може да има и върху това, че тя има уникално голямо значение върху крауд контрола на целия отбор. Както така тя може да защити с много силен дизенгейдж твоя отбор, също така тя може да нападне другия отбор и да ги локдауне на място за изключително дълго време. Нейното Q, даш през стени. Използва се за Movement Prediction също, може да направиш един флаш на опонента си напълно безполезен, може да направиш примерно ето на Ezreal, всякакви такива магии, които по принцип са единствения survival tool на противника, може да ги направиш напълно безполезни. Q-то, влизаш в линия, почти веднага си в melee range на противника. W-то, поставяш auto атаки на опонента и когато го активираш, той бъде стънван.
Ето, видяхте го също така и в хайлайта, който пуснахме току-що. Точно не мога да го обясня, но удря всички противници и миньони, които са около теб и поставят стак от пасива на Сиджуани. Ултимейта може би също е един от най-силните в играта, заради този масив стън, който може да налее на целия отбор. Това се използва както за дизенгейдж, така и за енгейдж. И в двата случая ултимейта може да обърне целия ход на играта, но според мен най-силен е, когато се използва в по-агресивен начин, за да може примерно да хване едно от enemy carry-тата. В повечето случаи това е midlaner или ADC. Но Сиджуани просто с този хелт, с тези резистанти, може не само с маги да спасява отбора си, също така и с самата себе си, т.е. като жив щит. Тя може да предпазва всички. Сега продължаваме с midlaner-а напред. Ариана. Orianna's passive is Clockwork Windup. Command Attack sends the ball to target. Command Dissonance immediately sends out a charge around the ball. Command Protect sends the ball to target allied champion, shielding him when it arrives. Orianna's ultimate is Command Shockwave. Това е Orianna, както видяхте. Orianna, ненормално силен мидлейнер. Просто тя е един от тези герои, които още в лейнинг фазата се вижда нейния пауър. Въпреки че е трудна за мастърване, Orianna е много силна, ако се играе по този начин, по който трябва да се играе, а в случая тя е колкото офанзивен, така толкова е дефанзивен герой. С нейното primary combo Q плюс W, тя успява да налее огромен много демидж срещу противниците си, защото просто е трудно да се избегне, въпреки че ако я хванеш от по-дълъг рейндж, топката може да се избегне. Но това е в редки случаи. В повече случаи W-то не може да се избегне и много хора забравят, когато топката стои на едно място, не на Orianna, разбира се, доближават се до топката и оттам следва автоматично W или Ultimate от Orianna. Ето силен тул за sustain на Orianna на самия лейн. След като enemy midlanerът те нападне, ти много лесно може да поставиш щита върху себе си и да абсорбираш част от демиджа, който влиза върху теб. Затова този щит много често улеснява цялата ти лейнинг фаза, също така и мидгейм, както и лейтгейм. С щита много лесно може да се направи и също така роум, примерно на ботлейн, твоя бот сайт пада, затова ти отиваш, enemy бота са скочили върху твоите съотборници, поставяш щита на един от двамата от своите, и оттам следва автоматичен шоквейв, който обръща веднага положението на твоя страна. Искам да продължим сега към ADC-то. The Glorious Executioner. Draven's passive is Wicked Blade. Spinning Axe causes Draven's next basic attack to deal bonus damage. Blood Rush grants Draven bonus movement and attack speed for a few seconds. Stand Aside throws Draven's axes in a line, damaging, slowing, and knocking aside all enemies they hit. Draven's ultimate is Whirling Death. Draven throws two massive axes across the map. Това е Draven, мейн герой на Тай Варланд. Без спор, най-силното ADC за едно в едно. Без никакъв спор, който и да се опита да ти спори, няма как Draven да бъде победен едно в едно, освен ако Вейн лендне нейния стън с И. Но без тени, без нищо, чисто и просто с аутоатаки, Draven е непобедим от ADC-тата. Той е мейн на Тай Варланд с причина. Цялата идея върху героя е, че той е силен машкар алфа и просто никой не може да го срази. В много от игрите, още на лейнинг фазата това се усеща. Неговото Q му дава бонус демидж плюс армор пенетрейшн. И това просто няма как да не го усетиш или като саппорт, или като ADC. Без значение, примерно, дали играеш Janna, която е с 500 хелт, или Браун с 900 хелт на първо ниво. Просто всяка атака 100 демидж закача ги още от първо ниво, без проблем. Ако не си внимателен, Draven веднага те наказва. W-то, Movement Speed за чейсване, също така за ескейпване от ганкове. Лейт гейма помага изключително много на кайтването, плюс това, че Q-то редюсва всеки път демиджа на W, кулдауна на W-то, извинете,
което помага още повече при бягане, при кайтване и при всякаква нужда от по-бърз movement speed на героя. Ето също за чейсване и за дизенгейджване. Словане и нокъпва героите настрани. Видяхте в клипчето, няма как просто да ви го обясня точно с думи. Бие също така малко демидж, но главната му цел е или да ти помогне. При всички положения ти помага, но и на идеята е и в агресивен план, и в дефанзивен план. Ултимейта му, както може да бъде използван на самата линия, за примерно изчистване на фарм. Защото много път сме срещали просто кулата ти е нападната от миньони и трябва да го изчисти по някакъв начин, но просто отборът ти не може да си позволи да загуби човек в групата. Затова изпращаш един от глобал лутовете, като един от тях е на Дрейвън. Свършва добра работа, изчиства фарма и веднага се връща след това при Дрейвън. Също така, без проблем, топ лейнър, ако не може да бъде финишна, Дрейвън изпраща лута и ако успее да оцели със своя ултимейт противника, много често това е кил. Продължаваме с неговия съотборник на ботлейн, това е сапорта. The heart of the Freljord. Mother always said, big things come in small packages. Whenever Braum attacks an enemy, he applies a stack of his passive concussive blows. Braum's Q is Winter's Bite. Braum's W is Stand Behind Me. Unbreakable, Braum's E is his signature defensive ability. Braum's ultimate is Glacial Fissure. Braum slams his shield into the ground, sending out a huge shockwave that knocks up, damages, and slows enemies in a line. Това е Браум. Без спор, отново един от най-здравите сапорти в играта. Отново праймари заради неговия хилд и резистант. Героят започва вече, както казах, с между 800 и 900 HP на линията, в зависимост от това какви мастерите си избрал. Също така той е един от най-силните герои, не само като сапорт, а като изцяло, заради неговия пасив. При всяка аутоатака или лейнато кю върху опонент, той поставя началото на неговия пасив и това е един от 4 стака нужни, за да се автоматично стънни enemy champа или миньона. Но главната идея е, че на лейнинг фаза, след като all-win-нат всички, т.е. и двамата ADC-то, може би Калиста, Езрел, едни от най-силните с него, Браум, той веднага трябва да фолуни, за да може да продължи с стакването на своя пасив и да доведе до този силен стън. След като стъна бъде, изпълнен примерно, след това в определен брой, мисля, че около 8 секунди, всичкият демидж, който поема противника е направен... Просто няма как да го кажа на български, но получава повече демидж, отколкото би трябвало, с около 20% плюс. W-то му дава резистанс, това помага на танка, това помага на ADC-то ти, а в комбинация с своето E, W плюс E, неведнъж в компетатив сме виждали невероятни спасения, защото ето спира всякакви проджектайли и като цяло може вместо ADC-то ти да поемеш супер много демидж, което може да е клъч ситуация в много моменти. Ултимейта му, няма смисъл какво да го обсъждам, но ще го направя набързо. Всички около теб са нокъпнати за около секунда. След това всички биват слонати в линията, която е напред. Но ултимейта наистина е просто брокнат. Така да го кажа на по-разговорен език. Наистина, просто нямам думи. Също така искам да благодаря на един от нашите верни вюари Брайнов. Не съм сигурен точно как му е ника, понеже нямам чат до мене. За момент. Точно така, Брайнов, сабскрайна, благодаря ти много. Любов, целият отбор на Team Hexa. Ето има шаутаут на първото ни шоу. Така че може да си го хайма, да си го клипнеш примерно. Искам да поговорим и набързо за най-силното комбо на ботлейн, избрано от мен тази седмица. Това е Браум плюс Дрейвън. Не винаги героите, които са като ADC и саппорт, ще бъдат избрани за дулото най-силно на ботлейн, но в този конкретен случай, наистина ултимейта на Браум
плюс ултимейта на Дрейвън не могат да бъдат доджнати. Защото хитнелите на Браумулта има достатъчно време Дрейвън да осмисли, че са нокъпнати и да хвърля своя ултимейт върху противниците. Само идеята, че и двамата герои имат уникално много мобилити заради W-то на Дрейвън, W-то на Браун, Q-то на Браун, което служи като слоу, W-то или ето вече се обърках, една от магите на Дрейвън също слова. И това е много трудно за доджване наистина. Ударилите един от словете на двамата герои е почти сигурно, че си мъртъв. С това като цяло ще приключим сегмента.